Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на House Flipper. Преди да започнем предварително, искам да се извиня, че на някои от моментите ще бъде с voice-over и ще бъде на бърз кадър, тъй като цялото напрежение от всичките тези задачи и натоварване, клипът беше заснет на 4 пъти и се състои от 4 части, това цялото нещо е слято в едно, но на две от по-кратките части съм забрал да включа микрофона си, защото снимах в два през нощта, кога ли не, и просто забрай да си го включа на някои от моментите. Така че на това, което съм заснел без звук, ще ви сложа картина и през другото време на фон ще слушате как ви разказвам за това, откъде са ми хрумнали идеите и как се е случило да се стигне до там. Разбира се, ако искате още от поредицата на House Flipper, искам както вчера се задействахте, така и днес. Вчера събрахме над 6000 лайка, така че за всички, които искат и продължава да им харесва това, което правя и като цяло игрите, на които играя, не забравяйте да счупите лайк бутона, напанете още малко да минем 10 000 лайка. Също така, напомням, не знам колко хора вчера са се абонирали, но процентите не са мръднали, все още са 44% хората от вас, които гледат без да са с абонамент. Така че ударете тежко този subscribe бутон и камбанката, за да получавате известия, когато качвам видео. Получих и доста коментари за това, че не знаете как да ме гледате на живо, така че докато говоря това, сега ще ми направя един кратък туториал какво точно трябва да направите, за да откриете моят лайв, който обаче в момента, в който правя видеото, не излиза, тъй като докато правя туториала не съм на живо, а след това, когато влезете вече там, ще ви излиза и опция на живо, така че да, просто вижте къде натискам, линкчето в описанието изпраща ви в страницата ми в таба с наживо и там най-отгоре би трябвало някъде да ви излезе, че съм наживо. Ако не, просто отидете на страницата ми, скролнете малко надолу и ще ви излезе, че съм наживо. А сега да се върнем в онази къща и да ви покажа какво съм направил отвън. А вече завътре ще бъде с voice-over. Така, както забелязвате, гадните храсти ги няма, пребоядисах. Мисля, че така е доста по-добре, защото преди беше доста изтъркано. Как оправих храстите? Ами с ето това, което хвърля огън. Без диска го извадих, реших да пробвам и се оказа, че мога да махам храстите с него. Защото ето тук имаше един проблем и не можех да боядисам малка част от стената. Поради тази причина се наложи да пробвам и взе, че се получи. По някаква случайност този тук храст оцеля и реших да го оставя, защото изглежда красиво. Както виждате, има и някакви цветчета по него. А сега е време да влезем вътре. Първото нещо, което ще оправим, е чил стаята. Както виждате, тя е мазало, пълна е с бутилки от алкохол. Най-вероятно тук преди това са играли алкохолици, не знам. Има доста стари предмети, продаваме абсолютно всичко. Ще си запазим тези дърва, тъй като ще ни трябват седмъничко. Купуваме нова билярдна маса. Следващото нещо, което ще направим, е да сменим пода, тъй като този изобщо не ми харесва, някакъв стар мукет, който е целият мръсен. Почистваме, шторите са окей, почистваме и под прозорците. След това търся черно в магазина дали има за стена, обаче се оказва, че няма и затова реших да използвам едни панели, които първоначално не ми харесаха, затова малко по-късно ги смених с тухли, които са по-скоро не тухли, а тапети с тухли. Ето ги тях. И ще се получи доста по-добре, повярвайте ми. Около 12 часа по-късно се връщаме в къщата, тъй като ми се наложи да ходя на фитнес, да съм наживо. И в момента е само 1:33 вечерта. И продължаваме с къщата. Като за следващата стена си мислех нещо от този цвят, така че да бъде горе-долу съчетан с тази тук част и с пода. Да, мисля, че ще стане окей. Колко по-уютно стана. Сега да сложим и една врата. Ако цялата е в черно, май ще стане по-добре. Само, че най-отдолу е с стъкло, а нагоре с дърво. Чайте да го оправим. Ето така, да бъде цялото с дърво. Окей. Но мисля, че трябва да бъде по този начин сложена. Да. Идеално. Супер. За тук също ще взема една камина, тъй като и преди имаше. Само, че няма да бъде от тези най-луксозните. То не, че другите са по-малко луксозни, просто са малко по-странни. Така, точно срещу билярдната маса.
да я запалим, да донесем дръвцата, както си бяха и преди. Охо, има и различни видове, супер, супер. Нека наредим да има, да вземем и от тези. Ето така, един малко по-обикновен диван. Този цвят отдолу не ми харесва обаче. Ще го взема в еднакъв цвят. Единият клиент се оплаква, че има три дивана. Мранкало такова. Можем да сложим и един телевизор ето тук. Да вземем две ето такива масички. Две лампи. Опаля. Тук трябва една малко по-така картина. Само че да бъде централно, ако може. Ето така. Вземем два ето такива шкафа тук. Опаля. Сложих ги горе-долу добре, ама една идея по-вляво ще бъде още по-добре. И сега останалите детайли знаете. С штракването на пръста. И така. Ето, че сме готови. Нещата, които добавихме, не са никак малко. Нека започнем от тук с това Baby Yoda. След което имаме тези две цветя, тази китара. Тези лампи нямам идея дали ги добавих или не. След което имаме основното осветление, което е от тези четири кружки, които просто висят. Сложих ги от тази страна на стаята, тъй като така стои най-добре. От тук някакси не ми пасва. Имаме един надпис, който пише... чило, защото това е чил зона. Отдолу имаме един дървен часовник, след което тук наредихме няколко джунджурики, очила, имаме едно изкуствено цвете, което е дърво, по-скоро не цвете, снимка на котка, не знаех каква да сложа и просто викам защо не е котенце. Тук имаме един стол за отдих, върху който можем да се клатим. Тук имаме една купа, сложихме един килим, за да създава още по-такъв ефект. И друго не знам какво сложихме, честно казано. Аха, ето тук имаме електронна игра. Имаме стара касета, енергийна напитка, книги. И това е. Като цяло стаята е малко странна, но това и е якото. Аз лично останах доволен от ефекта, който успях да създам. И от това, че за първи път използвах цвят, който не ми харесва, но се получи добре. А сега е време да влезем и в туалетната и да я поправим, защото тя е под всякаква критика. Ужас! Чак се хипнотизирам, като гледам стените по-бързо. Ако не се лъжа, в играта май няма такава вана. Да, прав съм. Което значи няма да я продаваме, искам да я запазя такава каквато е. Останалите неща обаче... може и да си тръгна тя да видим. Добре. И туалетната става. Ще съчетаем, разбира се, банята и с стаята, която е до нея. И ще я направим по-странна. Това ще бъде най-странната баня, която съм правил. Ами ето така приключваме и с банята. Добавих отново същото осветление, защото смятам, че яко стените са тези. Изглежда грубо, но за тази стая мисля, че това е най-доброто. Тук имаме четки за зъби, кърпа, още осветление. Огледало, празни рафтове, туалетна хартия, такова за туалетната. Опитах се да събера туалетна хартия тук вътре, но за жалост не се събра. И така приключваме с банята и тази стая. Точно от тук отстрани има още една туалетна, която обаче ще оправя друг път, защото в момента изобщо не ми се занимава с туалетни. Погледнете само още колко много имаме за ремонт. Имаме кухня, трапезария. Добре, това тук ще бъде бързо. Имаме още една баня. Спалня. И най-вероятно още една спалня или не знам какво ще го направя. А тук сега ни очаква офисът, който се нуждае от адски много почистване, пребоядисване. Защо има гардероб в офиса? Не мога да разбера. Или че това тук ми харесва много. Този стар стил ще го запазя. Значи ще сменим дивана. Тези столчета могат ли да се почистят?
Аха, мога друг път. Махнем тази камина. Може да измислим нещо друго. Най-вероятно радиатори, не знам. Махаме тези столчета. Бюрото изглежда старо. Такива вече съм слагал в другата стая. Така че сменяме това. Този килим е чист, така че него ще го запазим. И тези двете ги продаваме. Мале, тук има толкова много книги! Олеле! Еми, ще преподреждам. Ще преподреждам. Мале, как ги изсипах всичките горкичките. Уха, колко работа ни чака тук. Не, тук ни чака малко по-малко работа, си мисля. Ще видим как ще станат нещата. Това ще бъде от старите модерни офиси. Нали знаете, това, че е от преди време, не значи, че е ефтино. Някога дори тези неща са по-скъпи от новите. Вече сме 2 часа и 24 минути в тази къща, а часът е 2:30. Така че за вас ще бъде една секунда, но аз е време да си легна и да се върна на сутринта, когато ще продължа с този офис. Какво направихме в офиса? Първо, стената беше в отвратително зелено и нямаше как да я оставя така. Затова, разбира се, първото нещо, което направихме, е да я пребоядисаме. След което трябваше да съчетаем и предметите, които ще бъдат в стаята с стените. Затова избрах същото бюро, само че в сиво. След това имах изключително много затруднения с намирането на подходящ стол, но ето че намерих. Трябваше да намеря и столове за клиентите, което ми отне сигурно 10 минути, но ето че най-накрая успях да намеря 2 по-малки. Тази картина изобщо не ми хареса рамката и поради тази причина я смених с картина, която е с бяла рамка. Трябваше да намерим някакъв си раф за книгите, тръгнах да ги махам една по една, но това нещо щеше да ми отнеме цяла вечност, защото погледнете, махам и то все още остават книги. Поради тази причина реших да извадя инструмента за продажба и просто да препродам всички, като след това трябваше отново да ги закупя, само че имах късмет, защото имаше такива книги, които са стакнати и по този начин малко забързахме процеса, плюс че не бяха толкова еднообразни. После си харесах една стъклена масичка във ъгъла и реших да сложа един стар телевизор за създаване на такъв малко ретро стил. Започнах и с оборудването на бюрото, като първото нещо беше, разбира се, лаптоп. Взех си някаква статуетка на котенце, дракон, който поставих отгоре върху рафта с книги, след което, разбира се, принтер, някак офис без принтер. Добавихме на малко по-късен етап кош, книга на бюрото, още книги на земята, които в момента виждате. Какво друго забравим? Ето този часовник, толкова много ми хареса, но пък не си пасваше с абсолютно нищо в стаята. Добавихме и штори, тъй като не искаме да ни гледат в офиса, може да стават някакви сделки за много пари. Нищо, че от улицата няма как да се види вътре, но все пак, може и понякога слънцето да блести, затова по-добре да си има штори. Осветлението. Имах адски големи затруднения с намирането на подходящата лампа за бюрото, но ето че открих. Установих обаче, че това осветление няма да бъде достатъчно и затова се наложи и купуването на един голям полилей, който беше абсолютно достатъчен и когато идват клиенти, може него да го включвам, когато работя сам, само с нощната лампичка. Ето така изглежда и завършеният офис. Както ви казах, когато няма никой, мога да пускам само ето тази лампа и тя е напълно достатъчно. Запазих всичките тези неща тук, сменихме картината, както вече видяхте, добавихме цвете и като цялото на бързия кадър на клипа се вижда всичко, просто исках да го видите малко на по-нормален кадър. Тук заредихме този рафт с изключително много неща, кутии, цветя, вазичката, адски много книги и папките. На бюрото имаме лаптоп, лампа, как се казваше това? Добре, в оригиналния клип по принцип го казвам, но сега забравих как се казва. Окей, няма значение. Книга, върху която най-вероятно работим или изучаваме и дам. И така, хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. След това ще се заемем с трапезарията, кухнята и най-вероятно ето тази тук
малка туалетна, която ще бъде никакъв проблем просто за нас. Така че надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да месите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Очаквам ви на лайфа. Бай-бай и до утре!